И сега, скъпи приятели, моята коледна томбола. В ръцете си държа последните две копия от моята дебютна книга Имперо. Едното копие публично го обявявам като подарък за Емил Джуленов. Емка, пише ми на лични съобщения да ми дадеш адреса си да ти изпратя книгата. Тя е за тебе. Едната е за Емил Джуленов, а другата е за един от вас, зрителите на канала Дермахтвиле. Печелия първият, който ме намери по Фейсбук, новият ми Фейсбук профил, който създадох преди няколко часа, трябва да ми пише на лично съобщение на новия ми Фейсбук профил Код Италия. Напишете ми Код Италия на лично съобщение на най-новия ми Фейсбук профил. Първия, който направи това, печели втората книга. Първата е за Емил Джуленов, втората е за първия, който ми напише Код Италия на най-новия ми Фейсбук профил. Книгата е сравнително кратка, около 80 страници някъде, даже сега разгръщам към последна страница. Всъщност са 70 страници, така е излезнало на печата. На файл бяха 80 и няколко. Книгата разказва за мои приключения в Италия от младежките ми години, когато бях на 20 и няколко и света беше в краката ми. Някои обстоятелства се промениха, но нали всички имаме Дермахтвиле, най-якия канал в YouTube. И аз го гледам, не само вие. Нищо, че правя клиповете и ги гледам. Весела Коледа на всички, успех в играта!